Ако България беше толкова голяма, колкото е красива, сигурно щеше да бъде безкрайна. Като бдителен страж пресича снегата и гордият Балкан, дал името си на целия полуостров, и там, където подобно уморен лъв потапя лапи във водите на Черно море, започва южното българско крайбрежие. Можем само да гадаем за възторга на древните траки, когато за първи път са зърнали обвития в мараняска лист полуостров, свързан с сушата чрез тесен провлак, и приказния залив във формата на полумесец, затворен от потънал в зеленина загадъчен нос. Единствено въображението ни помага да си представим как са напредвали на север, следвайки очертанията на брега, за да основат от другата страна на планината селище, което през 6-7 век преди новата ера ще се превърне в гръцката колония Хелиополис, градът на слънцето. И как са затаили дъх пред ширналата се до хоризонта синева на морето. Вероятно са си казали, че са попаднали в оазис, достоен за техните богове. На това място днес се разгръща община Несебър. Тук историята съжителства със съвремието така естествено, както вятъра, пясъка и водата. Хелиополис процъфтява до идването на римляните, които го споменават своя пътеводител като крепост, защитена от яки стени, играеща важна роля по понтийския път на Бизантион. Те дават на селището името Храмът на Юпитер и построяват в центъра на крепостта, приблизително там, където се намира сегашния площад на град Обзор, красив, просторен храм. Наличните минерални извори били каптирани и отведени с тръби до многобройните обществени бани. Загадъчният, врязан в морето нос, също ще получи своето име през вековете – Нос Емине, а планината зад него ще се нарича Емонска. При преходите си на юг, около 2 век преди новата ера, траките основават на високия бряг селището Лариса. Множеството манастири, параклиси и скитове превръщат през средновековието Емонската планина в своеобразна света гора, убежище за Христовата вяра и нейните последователи. Най-известният сред тях, манастирът Свети Влас, през 14 век става нарицателен за цялата местност. Именно от селцето Свети Влас се открива може би най-внушителната гледка към древния град Месамбрия, разположен на дългия 800 метра и широк 300 метра полуостров. Тук са запазени ценни паметници от всички епохи на неговото хилядолетно съществуване. Стари крепостни стени от римската епоха и средновековието, византийски и старобългарски църкви, старинни къщи от 18 и 19 век. Най-голямото богатство на града са множеството църкви. От ранно византийския период са двете трикорабни базилики – Света София, Старата Метрополия, една от най-внушителните сгради в Несебър, и базиликата на северния бряг Елеуса от 5-6 век, която била разрушавана и възстановявана няколко пъти. Известна е още с името Богородица Елеуса, заради откритата в нея икона на Божията майка. Към 10-11 век принадлежат църквите Свети Йоан Кръстител, отличаваща се с високия си цилиндричен купол, и Свети Стефан, скътала в себе си стенописи от 16 век с неоценима художествена стойност. Несебърският тип църкви достига своя разцвет с появата на живописния стил, изразен в богатото многоцветно оформяне на фасадите. Този стил може да се разпознае в църквите от 13-14 век Свети Тодор, Света Параскева, Свети Архангели Михаил и Гавриил, както и в църквата Исус Христос Пантократор, извисяваща се в центъра на град Несебър и сравнително най-добре запазена от подобен вид в България. За нея е характерно голямото богатство на архитектурни форми, изобилието от хармонично разположени хоризонтални и вертикални шарки.
Перла в короната от несебърски църкви, безценен паметник на българската култура, остава църквата Свети Йоан Алитургетос или още неосветени. Този храм никога не е освещаван и поради тази причина не е използван като култова сграда. Несебър е историческата съкровищница на България. Заради неповторимия си исторически колорит, през 1983 година градът е включен в списъка на световното културно наследство. Със своите 14 селища, от които 2 града Несебър и Обзор, площ от 423 квадратни километра и население от близо 30 000 души, което през лятото се увеличава десетократно, днешната Несебърска община се утвърждава като най-голямата туристическа дестинация на Балканите и една от най-големите в Европа. Регионът е лесно достъпен по суша, въздух и вода. Инфраструктурата е отлично развита. Многобройни автобусни линии и железопътната гара в Бургас свързват селищата в общината с цялата страна. В Порт Несебър имат възможности да акостират дори най-големите туристически кораби. А двете международни летища Сарафово и Варна, отдалечени съответно на 20 км и на 135 км, приемат самолети от всички точки на света. Китно градче със свеж планински въздух, топъл морски бриз, девствена природа и живописна плажна ивица, дълга 10 км, Обзор е изключително привлекателно място за семейен туризъм. Комфортни квартири, пансионати и уютни хотелчета, 1 или 2 звезди, предлагат възможности за бързо и удобно настаняване. Кокетните ресторанчета и механи задоволяват дори най-капризните кулинари със своята традиционна българска кухня и богат арсенал от морски деликатеси. Крайбрежен път на изток от Несебър води до Свети Влас. Неговият бряг се развива като най-живописният черноморски курорт. Една българска ривиера, която започва от прочутия комплекс Слънчев бряг, обхваща самото селище, продължава през вилна зона Парадайс към ваканционно селище Елените и завършва до нос Емине. Слънчевите дни тук са 2 пъти повече, отколкото по северното българско Черноморие. Наличието на въздушни течения между морето и планинското дефиле край Свети Влас обуславя един забележителен природен феномен. Естественият аерозол на морето, съчетан с кристално чистия планински въздух, оказват мощно целебно въздействие върху бронхиалната астма и други хронични белодробни заболявания. Модерната архитектура определя съвременния облик на добиващия все по-голяма популярност курорт, а инициативността на домакините, съчетана с дискретно обслужване, както и безбройните възможности за водни спортове, морски разходки и екскурзии, са отлична предпоставка за пълноценна почивка. Ваканционно селище Елените се намира непосредствено до нос Емине. Красота и удобство в една обстановка, в която има всичко – тишина и спокойствие, развлечение, водни спортове, тематични вечери, забавления и фантастична кухня. Ваканционното селище разполага с ресторанти, кафе-сладкарница, дневен и нощен бар, яхт-клуб с курсове по водни спортове, терени за тенис на корт, волейбол, футбол, мини-голф, плувен басейн, сауни, анимационна зала, детска градина.
На 3 км от Несебър в посока юг е разположено крайморското селище Равда. Множеството двузвездни хотели, красивата природа, екологичният плаж и идеалните условия за сърф, наред с традиционното българско гостоприемство, правят този млад курорт особено привлекателен за активно спортуващите летовници. Централното място в залива е отредено на Слънчев бряг, най-големият туристически комплекс на българското Черноморие. Просторният плаж, дълъг 8 км и широк от 30 до 60 метра, е покрит с златист пясък, който на места натрупва характерните за този район уникални дюни. Кристално чистата, топла и богата на минерални соли вода, както и морското дъно с лек наклон и постепенно увеличаваща се дълбочина, осигуряват спокойна почивка за семействата с деца. Средномесечната температура на въздуха през лятото варира между 24 и 30 градуса, а на водата достига 20-26 градуса. Продължителността на слънчевото греене надминава 2000 часа годишно. Със своите над 140 хотела от 2 до 5 звезди, разположени на брега на морето или пръснати в прохладния зелен парк, Слънчев бряг отговаря на най-новите тенденции в туристическото обслужване. Фитнес, сауни, басейни, козметични салони, масажи, лекарски услуги, игрални зали. По-трудно е да се каже какво няма в комплекса, отколкото какво има. И още над 350 заведения. Ресторанти, механи с фолклорна програма, бърза закуска, кафенета, дневни и нощни клубове, барове с вариететна програма, казина и дискотеки. Разнообразни са възможностите за любителите на спорта и предизвикателствата. Сърф, водни ски, парашути, банани, яхт-клубове, водни колела, скутери, плажен волейбол, тенис-кортове, боулинг, конна база. Децата също не са забравени. Множеството игри, забавления, детски басейни и детски градини превръщат това място в рай за тях. Безспорният бисер в огърлицата от курорти в Несебърската община е неговият естествен център – древният Несебър. Тук туристът намира всичко, което предлагат останалите селища, но никъде другаде няма да се докосне до неповторимата атмосфера от разходка по тесните кълдръмени улички на Стария град, с възрожденските къщи и магазинчета, предлагащи ръчно изработени сувенири, между майсторите на съдове, плетива и накити. Несебър трудно се поддава на описание. Думите са твърде бедни, за да изразят чувствата, които градът събужда. Дори най-прекрасната картина, най-хубавата илюстрация, най-съвършеният филм дават само бегла представа за него. Несебър трябва да бъде видян, а видян веднъж, Несебър не може да бъде забравен никога.